В навечерието на Рождество отново смело на село. Ще ви заведем в района на Мелник и Роженския манастир. Ще има мелнишко вино и ще ви покажем няколко забравени във времето селца, които продължават да се борят за своето оцеляване. Светъл ден, отче! Христос се роди! Наистина се роди! Не дошли? Правилно ли казвам, че не знам, още не е дошло Рождество Христово реално, така ли трябва да се посрещаме и днес? Добре е да се научим на този поздрав, защото това повече отразява самият празник. Понеже ние сме предаване за хората, които създават нашия хляб, при вас идват всякакви хора. Има ли разлика за това как възприемат вярата и духа между хората, които изработват реално нашия хляб и нас останалите, които сме ползватели? Човекът си е предвидян да е близо до земята. Още в книгата Битие, в 2 глава, съвсем в началото на Свещеното писание, казва, взе Бог човекът и го посели в рая, в Едемската градина, да обработва и пази. Значи това е изначалното предназначение. Да пазим и да обработваме Едем, раят. Ами да влезем вътре в храма. Сегайте. В днешния ден, когато повечето домакини са се взели, така да се каже, с Мартините дела, трябва да изберем което е важното и което е по-доброто. Разбира се, това е да се съсредоточим вътрешно към празника, който предстои. Тъй, че нашата работа, която имаме, естествено трябва да сложим нещо на трапезата, но това не е най-важното. Преди всичко трябва да се подготвим за това, че ще посрещнем Христос. Само Христос се казва, без мен не може да вършите нищо. Тоест, ние ако нямаме Христос в себе си, ако нямаме Христос със себе си, то всичко, което вършим, ще е напразно. А когато е Христос с нас, то тогава градим. Изграждаме себе си като личност, помагаме и на другите, освещаваме творението около нас, освещаваме всичко, до което се докоснем. И това помага на хората около нас. Разбрах, че вие сте започнали нещо интересно. Манастир има стопанство от лузя. Да. Те съвсем, така да се каже, в началото съвсем младо е лозето, 6 или 7 години. И е по-скоро едно ново начало. Ще ни покажете ли лозето? Разбира се. Добре. Чакайте. Отче, как е с местните хора? Те местните хора са много, така, как да кажем, ефемерно понятие. Почти няма местни хора. Много са малко, които са останали вече в Рожен. На селата наоколо? Това са 5-6 човека евентуално. Ми в Любовищия, може би там и десетина, в Кашин има 5-6 човека, Карланово 10-15, така са в общини тази околност тук. Момент само. Този електропастир за какво е? Това е за едно стадо на... Тук хора в селото имат стадо крави и някой път успява да ги опазят, но животното си търси своето. Какъв е характера на местните хора? Има нещо по-духовно определено. Това са хора, които са свикнали повече с църквата, с храма, с празниците. Много повече, отколкото това, което съм видял в София. Където някакви традиции се спазваха само, но храма, литургията, някакси са били много далечни за нас. Тук много често имаме нападения от диви прасета, които най-вече правят проблеми. Колко декара е? 30 декара е, както казва Баир Лозе.
Колко да е странно, такова, много е хубаво това място. Просто е изключително проветриво. Почти не можем... Нямате болести. Да, нямаме болести. Да. И самото място си е прекрасно. Наистина, да не говорим за това, че има постоянно огрят от слънцето. Ама с водата имате проблеми, според мен. Да, няма. Определено. Да. И така, това лято се запознахме с един технолог и той каза на много прекрасна приказка, която много ми хареса. Лозето, колкото е по-измъчено, толкова по-хубаво става. Така ли е? Да. Това, което се опитваме и което ще се стараем за напред да бъде, това е да бъде максимално истинско. И максимално това, което си дава земята. Поради тази причина, още самото начало тръгнахме без капково напояване, без търсене на добив, на количество и прочее. Радвам се, че е здраво гроздето. От здраво гроздето става хубаво вино. Специалисти казват, че виното е живо. Тоест, че е жив организъм. Не е нещо, което фиксираш го в някакво положение, то си остава така. Същото може да кажем и за млякото, нали, с сирената и с обработката на мляко. И там нещата са винаги променливи. Тоест няма нещо, което да е така, той е един камък и той се променя във времето. Тъй, че разбира се, колкото повече неща да научаваме, толкова по... се удивяваме от всичко. А как мислите да разширявате от тук на там манастирското стопанство? Като начало сме в посока да очистим поне терените, малко или много, поне животните, които има наоколо, да ги използва като пасища, да поддържа чистотата. От там насетне вече дали ще се косят за сено, дали ще имаме ние животни. Трудно е да се каже. Това е изключително голям ангажимент, разбира се, и изисква ресурс. Много хора. Да. Много работа. Но това може да оживи района по някакъв начин. Бих се радвал, ако стане така. По принцип всичките тези райони, които са наоколо, са гравитирали така или иначе около манастирите. Близките села са работили по имоти на манастира, за тях се издържали, те са се населявали и сега имаме селата, които в момента ги има, но те нямат никакъв поминък. Така че в някакъв степен би било добре. Вашето послание на този светъл рождественски празник? Моето послание е това да бъдем истински и да се постараем това, което вършим и което правим да бъде истинско. Хлябът ни да бъде истински, животът ни да бъде истински, ние да бъдем истински. Очакваме и се надяваме Христос в нас да се роди. В нас самите. След Порожен ни предстои да видим още две села в района – Любовище и Кашина. Черен път ни чака, нали? Пътя е черен, но е проходим. Сега не предстои да минем през, може би, единствения тунел в страната, който е прокопан 1966 година. Това село Любовище, което се намира на километър и половина от Рожен, нямаше път и хората са минавали по баира, да, по една пътека. Път за кола въобще не е имало. Ето, това е тунела. Нека да поспрем, да го разгледаме. Той е в меловете буквално, да, е изкопан. Да, да. Мелове са тези пясъчни... Ние си ги казваме пясъчните пирамиди, мелнишките пирамиди, е това е. Що труд е било това? Много труд, много труд. Две години. Две години. Колко хора са успяли да направят всичко това? Отрожени от Любовище, стотина човека. Хванали се и го направили? Да, днеска 5-10, утре 5-10 и така. Всичко с ръчни колички, с лопати и кирки. Малко е неволе ела да ми оправиш техника, колата е работата. Техника никаква не е имало тогава, да. Но благодарение на този път, ние от село Кашина, защото аз съм родом от село Кашина, сме доволни, че имаме попрек път. Следващото село, което ще видим, е Любовище. Любовище е било около 500 души. А сега? А сега са най-повече от 12-13 души. Сега къде ни водиш? Сега при... Едно семейство, които са малка фермичка с овце. А какъв е този казан там? Преди Коледа колят прасе. Дошли са му сигурно деца, едно от друго и... Баш коледно. Наши...
Не очаквах тук, на края на света, да видим такава голяма ферма. И аз не съм мислил така, но просто така дойде времето. Те не са виждали... Не са виждали хора за това така. Кажи сега, кога реши да я направиш тая ферма? Защо реши да я направиш? Защото бяха в изходица. Нямаше начин. Просто видно тия, нямаше как. Като ги събра тия животни, вече по-добре ли си финансово? По-добре ли е живот? Първоначално беше само за да се направи къщата. И после вече, като дойде Европейския съюз, тук съм ги сменял 100 пъти тия животни. Сега са вече каракаченки, но тогава беха откъдето намериш, оттам ги взимаш. А агнета продаваш ли? Да, продавам ги. То това ти е всъщност, оттам ти идват парите? Ми оттам и от субсидиите, най-вече от субсидиите. Ако няма субсидии, няма. Една бала 10 лева беше. Тая година до година не се зна колко ще ела, ни беше 4. А, така. Дигни бе. Изправи се горе, бе. И помощник си имаш? Той е значи най-добрият ми приятел. Той е юнак на колко години? На колко... Пет години. Леле, какъв голям мъж и как добре се оправиш с животните. И каже, аз помагам. И кучетата те слушат. Аз помагам и на дедо, и на баба. Абсолютно съм сигурна. Абсолютно съм сигурна. Да. Той ми е приятел. Да. Ние сме си група. Абе, вие сте голяма работа. Затова ще му направим апартамента. Така ли ще стане? Ми да. Още не е готов. Е, сега прасето сте заклали? Да. Абе, хубаво на село при баба и при дядо, нали? Ма тук не има кой да му се кара. Най-вече, да. Никой не му се кара отгоре на поляната и цял ден си ги игра. Румене, не подивявате ли тук в това село с колко човека? Един вика 10, друг 12. Ние не се виждаме. За какво да подобяваме? Ние просто не се виждаме. Виждаме се от байер на байер. По телефона, ако има нещо, дали на кой как съм избегали животните и това, повече няма. Има още животни, освен твоите в селото. Има и други, има, да. Още три муши има овчари. Тоест, хора няма, обаче овце има. Ако няма овчари, тук в селото се е затрило. Не ви ли е самотно по празници? Ей така, бъдни вечер, сега чакам. Няма телевизия, какво? Телевизията спасява положението, да, така ли? Само един момент. Нека кажи, нещо искаш да кажеш ли? Добре, чакай. Ако някой къде съм завършил Габаре, Врачанско, Кипи, Автоматика, Магледа, много поздрави от Румен Достанов. Как никой не съм видял тези хора. 40 човека курс бехме. Те не са от моя район и аз не съм от техния район и никой не съм видял. Знаеш как ще ти се зарадват наистина, ако ако го видя някой, да. Същия си бях и тогава, да. Човек идва с нагласата, че няма да види жив човек. Напротив. Има. И животни, има и стада, има и хора. Където не се надяваш, там може да бъдете най-изненаданите. Добре изненаданите. Нали? Ваша е идеята за парати се? Е наш. На вашето семейство? Да, на нашето семейство. Имаме и енергия и работиме да има да остане за вечни времена. А вие всъщност имате къща за гости? Да. Кога я направихте? Ами, ние сме почнали от преди 2000-та година. До ден днешен се си я правим. Се си я правите. Се не сте. Се не е свършена. Не е довършена и се си работим и по нея, и по парек. А защо тук? Вие сте местни хора? Да. Мъжа ми е от тук, аз съм от Рожен. И тук си живеем 40 години. Това е входа на селцето. Ето и табелата кашина. 2-3 къщи има, които се посещава, другото всичко е. И заваля дъжд. Да. Тих, напоителен, декемврийски дъжд. Тук всичко е много странно. Направо нереално. Чака нереално. Защо? Защо не нереално? Супер си. Аз мисля, че си е... Няма точно по-добро място от да, това. Да. Ти обичаш кашина? Обожавам кашина. Като кажа на моите приятели, че отивам на кашина, те я мислят за луда. Но ти не си. Но аз не съм. Това е моето място. Въпреки, че ти не си родена тук. Аз съм от Родопите. Ти си снаха тук? И съм снаха тук. Но това е място, което си заслужава
човек да се бори, за да остане, нали, такова каквото е. Че даже и по-добро. Че даже и по-добро, да. Точно за това искам да поговорим. За твоята битка, това село да не изчезне, а да продължи да го има. Да, моята битка, аз не съм сама. Аз съм подкрепена от семейство, приятели, но аз съм, както казвам, мъжа ми, така, жилото постоянно да мрънкам. 2017 година създадохме едно сдружение с нестопанска цел, нали, Кашина. Събрахме се група приятели и решихме да почнем с малките неща. Табелки, реклама, инициативи и такива, нали. 2018 направихме земляческа среща. Колко души дойдоха? Доста. Мислиш ли, че е възможно картината около нас да се промени? Да. Че това е мисия възможна? Или си говорим за нереални неща, които просто много искаме да се случат, но няма как да стане? 2010-та, когато дойдохме така, нали, почнахме да... Да стягате вашата къща? Да стягаме нашата къща. Нямаше никой, разбирате ли, нямаше никой, но сега вече се наблюдава едно такова, нали, дойде една стаечка, си оправи, нали, събота, неделя остане. Мисля, че има надежда. Много хубави неща ни каза, много светли и радостни неща. Въпреки всичко, което ни заобикали и което, ма никак не е радостно. Едва ли тук тотално ще се промени всичко? Не вярвам аз лично в това. Няма как да се случат така нещата, но... Но самото усилие, че искаш да го направиш, това е голяма крачка напред. Да. Добре? И ще сега да се видим с баята нас. Да. И ето ни при единствения постоянен жител на това село. Нали така? Да. Последния мухикан. Последния, ама не, стига с това американско, българско ще караме. Я кажа. Последният човек на Кашина. Последния. Добре, да не те ли е страх, когато си наистина сам самичък? Зима е сняг до колене, представи си такъв. Не е ли страшно? Не ме интересува това нещо. Тук си има вълци, нали? Има вълци, има диви прасета, има мечки, има... Всичко има. Всичко. Имаш ли страхове от нещо? Нямам. Нямаш. Само човек ме страх, нищо друго. Искам да те питам и нещо друго. Ти сега на празника, на празниците, с кого ще бъдеш? Къде ще бъдеш? Някога сам, някога с приятели. Ако не е Боби... Но винаги тук? Винаги в Кашина, да. Разбрах, че освен това сега да те издразни още с една чужда дума, си инфлуенсър. Знаеш ли какво значи това? Не. Пускаш постове в социалните мрежи? Да. Активен си във Фейсбук? Да, да. Какво пускаш? Снимки. Само това ми е хобито. Обичаш да снимаш селото? Да. И да пускаш в социалните мрежи? Да. Включвам се. Имам над 600 страници. Приятели на цял свет. Браво! Идват ли хора, които са ти приятели във Фейсбук да видят Кашина? Да. Сериозно? Постоянно. Вършиш голяма работа? Няма събота, няма неделя. Дори много хора ми казват, че след като аз снимам, ме измислиха името журналиста. А какви са тези химикалки тук? Подарък за всички останали от... Аз не знаех, че ще дойде, но точно 8 бройки са. За всички по един химикал. Коледен подарък. Да, коледен много подарък. Много ти благодарим. Ето, по един химикал си самоподарете. А знаеш ли, аз пък какво ще ти подаря? Ето ще ти подаря тази шапка. Мога ли да ти я сложа? Може. Това е нашия подарък. Благодаря ви много. И ние ти благодарим. Живи здрави. Здрав. Всичките. Еми, нещо много весело преди малко ми каза. Това за нас е вашата заседателна зала. Да, да. Направихме го там, защото, нали, е сухо там и се събираме на сутрин на кафе. Да, къща тръгва да пада. Да. Тя е на някой си от никъде вече. Заминали, за да умрели. И да не падне, ние направихме това навис. И се заседават. И, да. Да, там да се пие сутринта кафе. Ние тук сме на булевард Солидарност. Така ли? Видяхте, да. Спорт и изход на селото, всичко минава от тук, няма къде. Ама не ви лица въображение. Имам чувство, че освен всичко друго се и забавлявате. И там като седнем, ако някой мине, трябва да мине през нас, да го видим и така. Вие чакате туристи, има ли ги? Има ги. Има ги, да. Тук идват момичета с токчета. Та Бърден за водопада. Викам, да, за водопада, но така къде ще ходите? Еми на водопада. Давала съм обувки и маратонки. Викам, съм давала. Викам, водопада, не, на 100 метра. Даваме наши маратонки, платненки. We'll be right back.
Значи водопада се казва Скоко по кашински. Водопад Скоко. И иначе насегаде сме писали по-културно Скока. От Скок. Да. Колкото разбрах, надеждите за възстановяване на туризма в село Кашина се крепят от този водопад. Забележителност до населото, водопада. Имаме амбиция и тук да направим един заслон. Е сега лошо време, като вали хората, да има къде да отседнат, да хапнат. Вие идвате ли понякога само за да си гледате водопада? Ние с моята съпруга редовно, като сме на Кашина и няма какво да правим и пеша. Пеша, ела до тук, носи си малко винце, ракийка, седниме. Това е мястото капка, за, да, за среща. Да, да, да. Много. Нас ни зарежда с енергия. Сега не знам вие как се чувствате, но... Напълно, напълно заредени, презаредени. Да. А и зимата е уникално. Зимата отстрани всичко е замръзнало. Тук на четири крака леко-леко се качваме и така. Впечатлена съм от всичките табели, с които сте така опасали сълцето, да. Но особено много ме впечатли ето тази табела на ценностите. Обичай, дарявай, помагай, споделяй, приемай, грижи се, вярвай, мечтай, добротворчество, търпение, честност, трудолюбие, отговорност, почтенност, учтивост, трудолюбие, целеустременост и благодарност. Една трета от хората, ако това нещо им е в сърцето и се стремат да го постигат и да го спазват, мисля, че не е Кашина. Целият свет ще бъде щогоде. Не щогоде, а ще бъде. Добре. Вие сте стожерите на това село, нали така? Така мога да се каже, да. Правите всичко, за да... Не скромен, за... Е. Да, за да кажете на света, има такова място. Това място е интересно. И не си отишло. И няма да си отиде. Ей, как ми харесва това. Докато сме ние живи, здрави и на крак и имаме сили, мисля, че селото няма да го оставим. След прелесната екзотика на Любовище и Кашина е време да се върнем в село Рожен. Много ми е драго, че тук в Рожен ни посреща един млад човек. Разбрах, че общо взето си израсъл тук, Стояне, да, нали така? Да, роден съм в Сандански и съм израснал от 3 годишна възраст, съм израснал тук в Рожен. И какво е за тебе Рожен, ми кажи? Рожен ли? Да. Дом. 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 Знам, че баща ти е ханджията на Рожен. Да. Ти поемаш сега бизнеса от него, нали да, така? Да, да. И ми реши да се върна в Рожен. Харесва ми тука. Спокойно е, тихо е и така. Нали осъзнаваш, че така ти и твоето семейство, като дойдете, ще дадете още живот на това умиращо място? То това е смисъла. Много е лесно да отидем в чужбина, ама не. Благодаря. Вярваш ли, че това място ще се напълни с живот и деца някой ден? Надявам се. И моите деца също, като пораснат и те да поемат семейния бизнес и така. Ами добре, да се върти колелото. Дано, дано, да бъде, казвам да. Аз. Да ни водиш при татко ти. Той е приготвил ястията за бъдни вечер, така че заповядайте. Да, добре, хайде, води. И така, заповядайте. Айде да почнем първо с една свеж от татон. Ето тя е сложена на масата. Леле, каква красота! И това е сода, такъв соден хляб, да, просто. Това е соден хляб, това се паси за упредния хляб. Ето е кръста. Не, гледай, Иво. И сушените чушки? Да, те са сушени чушки също. Наши си са тук. А да. Как дойде ти в Рожен? Ми дойдех тук, ние сме първите още от 1980 година, директора на Балкан Турист тогава. На Нефанаф една издънка и за тази издънка не наказа да дойдем в Рожен да отворим първото заведение в страната по 156-то постановление на Министерски съвет. Сериозно? Да. Да няма губищи обекти и така започнахме в Рожен. Та сместо да не извързат очи, изписаха ни вежди. Какъв беше Рожен тогава, като дойде ти? Имаше хора, много, имаше към 85 души жители, които се занимаваха предимно с земеделие. Нали, садиха тютюн, защото се плаше много хубаво тютюна.
тогава беха към горското, им се плащаше 100 на 100 тютюна. Гроздето, дето добиваха също, имаха над 100 тона грозда се добиваше в Рожен сад. Дето... А сега колко човек сте? 7-8 души, толкова са. Жители, говорим, на Рожен. И какво държи Рожен сега? Туризма само? Туризъм, да. Благодаря на Роженски манастир. Това е, ако не е Роженски манастир, и ние не сме тук. Добре, ние вече поприключваме с теб. Има ли още да взимаме? Има. Значи и тиква, и баклава, и... Аз сега взимам от друго село, тук със едно село Карлоново, домашни яйца. Взимам от други села, взимам агнешко, яришко месо, телешко месо, взимам от други села овче мляко, краве мляко или козе мляко. Аз правя си тук сирене, но не взимам от тук, от... ако има тук хора и да им се плаща, нали, това казвам. Да. Знаеш, а не е само... Много добре го знае, цял България го знае, че марките са в чантата и се изписва. А за дефекто животни няма. За да се върнат хората да работят тук са тези лузия или тютюн и така нататък, те си имат друга политика, да им се плаща. Хората отиват в Гърция да работят тютюн. Нали, по Италия, по Испания. Не работят в България. Защо? Защото няма пари. Много е лесно. Айде и Дамяна. Айде. Чушчиците, да. Е, тук ще сложим орехите и райските ябълки. Взима се това и се върви първо в хляба, след това в хуястиятия. И какво се и казва? Казваш ли нещо? Това се казва прекадяване. Прекадяване, да. Прекаждаме навсекъде. И този тамян е от Света гора, от нашия манастир Зографския. Да. Да. Чакаме внуците да дойдат, дъщерята и сина, и сина ми вече пое бизнеса. Това е все пак някаква надежда, нали? Е, надежда е голяма, защото той пое изцяло бизнеса вече. Той гони всичко, банки, счетоводства. Ти вярваш ли в бъдещето на този край? Да, защото аз 43 години тук съм си изгледал децата, сега си и внуци вече имам, значи, защо не вярвам? Това беше всичко от нас за тази година. Желаем ви светли празници, здраве, мир и любов. А ние с вас ще се видим живот и здраве на 7 януари, когато, разбира се, отново ще ви водим на село.